Най-интересните неща, които не знаете за Япония, през погледа на създателката на LOL. Здравейте! Вчера се върнах от Япония и искам да ти кажа, че това е една от най-интересните дестинации, на които съм била. Много хора казват, че Япония е друг свят. Наистина е друг свят, защото тези хора имат и начин на мислене, и култура, и държание, което на нас тук ни е абсолютно, не бих казала непонятно, но далечно. Твърде далечно от нашия менталитет. Добре, това е много интересно. Ще ни бъде интересно да ни разкажеш малко повече за нещата, които са те впечатлили. Има и малки и големи неща, които са впечатляващи там. Например, от големите неща, едно от най-впечатляващите е чистотата на тези хора. Значи там е безупречно чисто не само в къщите им, но и по улиците, в заведенията, на обществените места, в храмовете. Където и да отидеш, хората чистят след себе си и около себе си. Този, който живее в апартамент, например, в Япония, без да е задължен за това, само заради културата си, почиства квартала пред собствения си апартамент. Всяка седмица, задължително. Знаеш ли, че в Япония няма кошчета за боклук? Няма. Никъде няма кошчета за боклук. Което какво означава? Ти ходиш по улицата, примерно, хапваш, пиваш нещо. Какво правиш с боклуците? Прибираш си ги в чантата. Просто няма място, на което да може да ги изхвърлиш, защото концепцията е, че когато няма кофи за боклук, няма как да стане мръсно в и около тях. Единственият вариант, който ние намирахме, беше ако сме в някакво заведение, да отидеш в заведението до тоалетната, защото в тоалетната винаги има кош, където евентуално да можеш да изхвърлиш нещо, което ти пречи, но като цяло на втория, третия ден свикваш, че просто си носиш нещата и си ги хвърляш в хотела. Това е доста интересно. Беше ни разказала и за миещите се улици. Да, в Япония има градове, в които има създадени системи, които се намират под асфалта на улиците, с доста големи тръби, на принципа на, да кажем, пръскачките, които си слагаме ние в двора, за да напоителните системи, за да напояваме растенията. На същия този принцип, вечер, през нощта, те ги пускат, измиват целия прах от улиците и всъщност цялата мръсна, кална, прашна или каквато и да е там вода заминава отдолу и се оттича към реки. Можеш ли да ни разкажеш повече за храната там? Какво те впечатли? Бяхме на Цукиджи маркет. Цукиджи маркет е най-стария пазар в Токио, може би сърцето на Токио. Това е място, на което ти едновременно усещаш 200 различни миризми. Можеш да пробваш буквално 200 различни храни, защото те се приготвят там на място, пред теб. Имаше стотици неща. Аз съм довлякла 20 кг допълнителен куфар, даже 23-4, който е само с неща, които купихме оттам. Значи всички видове риби, които можеш да се сетиш, под всякаква форма приготвени. На сашимита, чипсове, сушени. На място ти приготвят ни ето толкова големи крака от раци, да кажем. Дерат живи змиорки, те го правят дори като представление, ти ги пекат на момента и ти ги дават на шишче. Страшно много плодове има, ядки. Храната е в огромно изобилие, но те са изключително уважителни към нея. Тоест, храненето там е ритуал. С сядането на масата, всеки един от тях прави по този начин поклон, след което те имат една специфична думичка, която казват, с която благодарят на всеки един човек, който по някакъв начин е спомогнал тази храна да стигне до тях. Това може да е човека, който е събирал ориз, това може да е някой, който е пакетирал нещо във фабрика, може да е този, който е донесъл до масата, сервитьора, готвача. Тази думичка цели да изкажат благодарността си към тези хора. Може ли да ни разкажеш повече за такситата в Япония? Да, бях ти споменала, че това също е впечатляващо. При тях имат 3 или 4 основни компании, които държат горе-долу монопола на такситата в цяло Токио. Всички те са с дантелени възглавнички, както на седалката на облегалката, така и долу, чисто бели, което означава, че нали, ти с всяко влизане, сядане, потенциално ги замърсяваш. Идеята е да покажа, че имат перфектна чистота вътре в таксито. Те са с дясна дирекция, което означава, че шофьора
стои с волана, кара от дясната страна, вратата се отваря автоматично само от него, само от ляво. Т.е. ти не можеш да следваш от дясно от таксито. Качваш се и слизаш само от лявата страна, само когато той отвори или затвори вратата. Голяма част от тях не говорят английски, в интерес на истината, но са готови с устройство, което е преводач, изключително са любезни, нали, винаги покланят се, слизат, пренасят ти нещата, почистват ги. Доста пренаситен с таксита град. По всяка улица, по която минеш, има стотици таксита, които се движат и те са голяма част от тях празни, което даже беше малко странно, но нали, няма вариант да излезеш и до една минута да не си хванал такси. Това е страхотно, че чистотата на толкова високо ниво там. Разказа ни също и за летището и куфарите там. Много е готино да имаш позитивно първо впечатление, защото още с кацането на летището ти първото нещо, което забелязваш, освен че всички ти се покланят, нали, когато те посрещат, е, че на колана, където смъкват куфарите, те имат човек, който поема куфара ти физически с ръце, за да умекоти неговото пристигане, удара, за да не се удари в колана или в съседния куфар, поема го и го поставя внимателно на лентата, след което има следващ човек, който го хваща и го обръща на една страна така, че ти да можеш да го фанеш по най-удобния начин за дръжката. А на летището, пък, което е в централно Токио, има и човек, който дори ти го забърсва с бяла кръпа. Тази бяла кръпа, както се сещаш на 2-3 куфара, тя се сменя с чисто нова. Това е за да покажеш, че всъщност те държат изключително много на реда и на чистотата. Добре, и нещо, с което можем да завършим, е цъфтежът на вишните. Успяхте ли да го видите? Не, за съжаление, защото цъфтежа на вишните се случва през април месец, последните дни на март и април. И всъщност има доста по-интересни места от Токио, където той може да бъде наблюдаван. Аз много искам да отидем и в Киото, и в Осака, тъй като това пък са едни доста специфични по отношение на духа на Япония места. Това са места, на които можеш да видиш не само сакурата, т.е. цъфтежа на вишневите дръвчета, но и да присъстваш на истинска медитация в храм, на техните церемонии, да се разхождаш из местности, които са с гори, с водопади, с изключително красиви природни гледки. Та не сме я видяли, но това е повод да отидем още веднъж. Наистина ви го пожелавам и с Благодаря. нетърпение ще очакваме да ни разкажеш отново.